Всички да ви пожелая приятна вечер. Имам ангажимент, чакат ме гости вкъщи. Благодаря. Само за секунда, Марианка. Понеже ти си с нашия топ резултат, имаме една специална награда за тебе, като за всеки един победител, разбира се. И искам да ви кажа, че това е наистина топ резултата, който имаме. И Мариана получава купата на всички победители. Получаваш една страхотна награда за това да запалваш огъня и нека той да гори за всички. Това, което ти си разбрала за себе си, го предавай на всички хора около тебе и разбира се, с много любов. Заповядай. И така, това бяха хората до тук. А сега да видим какво са направили нашите хора, които всъщност ни събраха тук тази вечер и които решиха да облекат абитуренските си рокли, за да завърши тази група. Да видим какво направиха група номер 6, какви са техните резултати и как изглеждат те в момента. Момичето, което все още не е завършила групата, разбира се, аз ви показвам само резултатите на хората, които са в момента, се нарича Мирослава. Искам да ви кажа, че тя е само 2 месеца в програма, още не е завършила програмата си и даже не поиска да се снима, но много настояхме тя да го направи, за да можем да ви я покажем. Само за 2 месеца тя има 6,2 кг по-малко, има 3,4% мазнини свалени и 43,5 см в обиколки. Само защото майка им празнува тази вечер и за това Мирослава не може да дойде. Но ние я поздравяваме за този резултат. Сега, онази, която искам да ви представя специално, се нарича Мариета. Мариета, заповядай. Мариета, когато дойде и застана на вратата на офиса, направи крачка напред и след това назад. Така ли беше? Беше много плаха и винаги казваше, не, това нещо няма да се случи с мен. А вижте какво се случи с Мариета. Така изглеждаше тя преди 3 месеца. Сега в момента тя е с 7,1 кг по-малко, с 4,8% мазнини и с 68,5 см по-малко. Разбира се, тя има още да преследва своите цели, но аз искам да те попитам следното нещо. Доволна ли си от този резултат? Да, разбира се, за времето, което бях от групата, има още какво се желае. Надявам се, надеждата да ми последва. Ти още колко килограма искаш да смъкнеш? За колко килограма още така се бориш? Толкова. Ама едно от 10. Няма да се разсърдя. Още 10. Нека да я подкрепим с аплодисменти за това нещо. Само ако обичаш, изчакай малко, защото искам да поканя и твоите колежки. Така. Да видим кой ще бъде следващата. Галка! Ето е Галка. Това е Галя, а тази снимка е направена само преди 2 дена. На Галя тази снимка, последната. Браво! Галка свали 5,4 кг по-малко, 5,1% в мазнини и направи 52 см по-малко в обиколки. Браво! Поздравления за тебе! Галка, как се чувстваш? Ами, повече от прекрасно, малко по-съм не е предъснена. Се чувствам прекрасно. Искам да кажа, че на първо място взех решението за себе си. Грета много ме подкрепи, защото каузата е много добра и много ценна. Оттам нататък нещата са лесни, когато има общ екип. Тия прекрасни момичета, с които споделяме постоянно. Георги. Сината Грета, който постоянно ме мотивираше. С това тя няма да свали килограми. И така, това, което Грета дава, освен начина, по който тя прекрасно изглежда на тия години, аз много и се възхищавам.